Здравейте хора, добре дошли в следващия епизод на GTA San Andreas. Леле, не бях цъкал толкова време. От една седмица не бях цъкал. Такова. Днес ще изпълним и третите мисии на тази лудата, дето е. Сменим аутфита на CJ. Закрием място, в смисъл магазин. И да. Hey, Catalina, baby! It's me, Carl Johnson! Hey, baby, I'm sorry. We got off on the wrong foot. I had a rough time, baby. You know, maybe I was a little hoarse. Please forgive me. Come on, baby. Open up the door. Shit. Is she here? I don't see me. Come on, baby. Don't be mad. Baby, please. Дем, има някакви лисици, някакви вълци на къща. Baby, without you, there is no Carl Johnson. Damn, man. Shit. Има и кръв по... Now where is this stupid bitch? Here, cabrón! Who's the bitch now, eh? Oh, baby. I'm so sorry, baby. What was that? You so right. Please forgive me, baby. Just fucking shoot me, please! Oh! Hey, baby, you okay, man? Nah, man. It's my mom's, homie. The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed. Same things make us laugh, make us cry. All we had to do was follow the damn train, see? Oh, man! Get off my food! I mean, girl. I think I love you. Oh, man. Shit, that's great. Cool. Yeah, fantastic. Shit, all that, Fuck. You wanna go rob some shit, baby? Муаква е курва. Така, продължаваме. О, не. Fuck you. Добре ли си? Каталина. Хора, наистина трябва да оправя FPS-а. Много е зле. Музиви ни даде тая. Какво клуб за залози? Дем. Убия. Шит. Стига ги трепа, бе. Какво са ти направили, бе? Ауе. Така. Мълчи, бе. Ей, 100 кила е тук, хора, вижте 100 кила. О, кради, батко. Та, но ма напряга. Get rolling,
Оу, шит, 4 звезди. Оу, фак. It's the war on thirst. Spunk is winning war on thirst with the new grenade-shaped cans. Drop him the paint spray. Energizing mixer. А къде е този paint spray? Paint spray се нарича все пак. Shit. Макар че хора, вижте колко е бърза колата на тая. Може да е някаква селска, ама вижте. Доста по-бърза от Лос Сантос Гринвуда, който карахме толкова време. Гринвуд май беше. На смол колата е Глинейт. Така, това мисля, че беше едната мисия. Сега трябва да закараме в скривалището ѝ. Между другото съм забелязал, че аудиото на видеята ми са стерео. Аз искам да са моно, защото се прецаква звука от колата. Наистина трябва да взема помощ някъде, че аз не мога да се оправя сам. Та, както казах, аудиото е на стерео, аз искам да е на моно, за може да се чувства, да се чува всичко от двете и от ляво и от дясно. Става много кофти. Уважение. Ухажването. Hey Catalina, it's Carl. Come on, let's go. We got banks to rob, baby. Come on, let's go. Here, mi amor. Alright, come on, let's go. You get your sorry ass in here right now, Carl Johnson, or I shove a fucking hand grenade up it. Oh, alright, I'm coming. Знам какво става тук. Look, baby, I really need that paper. Oh my god! What in hell's name is that? This, you fucking prick? This is a rack. I'm gonna torture your sorry ass. Please, no! You never write to me. You don't call. You treat me like a fucking whore. Like one of your whores. No, baby, please, I ain't into that shit. I'm gonna fuck you up. Oh, baby, please, no. Please, baby, no. Ow! Hey! Maybe we can go out and rob now? Damn! Курво, защо го направи това? Някой извънна. А, не. What? Я? Да. Дем, та се уда. Т.
няма да говоря много този епизод. Да знаете просто. То вече си личи 10 минути записвам. Аз съм казал две думи. What? You calling me a mark, huh? На Литва. Ох. Дем. Не дава нищо. Идиота! Дем, много са трудни те. Мале. Много добре, много добре стреля. Тя ме застреля. Fuck you. Shit. Damn. Аз съм точно за тебе, what the fuck? Fuck. What the fuck? Oh shit. Need a gun to shoot a dog. I'm gonna kill him. Убих полицай, не ме подгониха две звезди. Това е странно. Вижте, за 3 минути минахме тази мисия. Стига, ако не се отрепиме и тука. Я слушаю рок, ой. Блин.
Да. Вот. Ще не боснахме колата. Enjoying yourself? One simple job. I ain't backing down, bitch. No, me some pump at them. What? You want this? Ah! Get the fucking way! Trust me, I got you! Still left. Still left. Скрипт. Тя много здрава, ехе. Да. Окей, не можем да драйв-байваме. Ох. Плиз, стоп. Да, тук аз така се прибих преди малко. Дем, дем. До сега сме минали третата мисия, между другото. Няма да правя пак грешките, които миналия път да скоча. Десет хиляди, вау! Направено първене. Асхол! Damn, what I do now? Do all the fucking same, eh? I see it on television, I read it in books, I hear it in music, do all the same. Fuck this, fuck that, well fuck you! Baby, I'm sorry. I gave to you as a woman. No, no more. From now on, we just business partners, okay? Hey, if that's how you want it, but I mean, you breaking my heart. I'm warning you, I'm in a really bad fucking mood. Today, I kill everybody who fucks with me. Especially you! Move! Няма да убивам този път, споко. Далеч ли е това? А, вау, не. Уа.
Пътувам елегантно, Белбелисимо, шмарканто подресенто. Преди две години изпуших едно Nintendo. Белбелисимо подресенто, шмаркантно. В Италия ме учиха да чукам елегантно. О, не. Белбелисимо, шмарканто подресенто. Преди две години изпуших едно. Всъщност сме доста близо до града. Ученици в ръцете ми, но трябва да призная, че се чувствам добре, когато отново дойде до годишното спане. Сядам аз на стола и започвам да мечтая, как с даскалката поетика ще си играя. Естествено отварям и се драскам в тетрадата. О, шит. Стипендии и други взимат телеси. За сметка на... Шорна цистерна. Там и се знам. Макс Пейн и старе котляво. Вижте това е старе. Макс Пейн. Тук има дупки от куршуми. Да. Сори, бабо. What? Не, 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 не. Остави ни колата. О, шит. Помпа. Фак. Защо е? Защо фелнах сега така? И защо съм в Лос-Сантос? What? Version there. Oh. Защо е? Защо е? Hey, watch where you're going. I'm gonna take this guy. Няма да едитам този епизод, обещавам ви. Няма. След трябва ми броня. Thank you, брат. Пора сега ще трябва да направя нещо. Лош. What? Отиваме там. О, какво е това? Съвсем случайно е паднало от небето. Не знам какво е това. Хора, какво е това? Това прилича на нов вид кола. Спестявам ви време. Нямам оръжие. Ще си купя. Та. Не ми се иди това клипа, затова по-бързо идох.
пречем. Съжалявам. Обещавам, на следващия епизод няма да се правя. Няма фейлвам. Ammunition has a wide array of peacemakers. Come by Ammunition on Militia Monday. Exercise your Second Amendment rights and get 10% off all armor-piercing bullets. We're the only gun store that lets you try it before you buy it. Need anti-tank missiles? We've got them. Flamethrowers? Oh, yeah. No money down. 90 days. Shoot and pay later. Took off. Защо трябваше да фейлвам така? Те, друга къде отиде? Друга да си оцелява. Те. Каталина, what the fuck? О, шит, гонят ме. Шит. Малко спряха да ме гонят. По-бързо не можеш ли? Тей. Тираджа. Копирайт. Ще получа копирайт. Ех, от 30 минути поне стана клипа. Добър не е бизнес. Чао! Дано ни я ви попойки. Дано. 5000 милиарди. Все хора. Ей, тук не мисии имаме вече. Те не са задължителни. И като цяло това ще е епизодът за днес, хора. Надявам се да ви е харесал. Ари. Чао.